премина! Искам да премина! Тък му мислих през реката да мина. Аре, бай Ставри! Пътна! Кучи си взех бели чорапи. Very strong in бетон. Бетон, нали? Чакай! Да. Равен забой. Я? Ще ми измиш ли душата? Не, искам си обувката, мамко! Стига, бе, това знаеш колко е яко е! Знаеш колко е яко е! Ще има май no up skills без контекст 2. Кучи си изми гумите, Любо. Ей, то скъде хвана. Ей, читър! Уоу! Намери шорткът. Не, бе, няма да е кално, бе. Малко само. То пече слънце хубаво времето. Как катери диеча? Више някаква по-лека скорост. Дай ти 2-3 ама къде си направя стъпки, бе. Ако жената на Жоро Игнатов има проблем с Жоро Игнатов, тя какво прави? Аз викам да слеем там долу и да пушим цигари, искате ли? Айде. Хоп-хоп! Опа! Аз спрях видеото. Теле. Че, аз след тук мисля, че ме най. Бах ти лудя. Вау! Ще има май no up skills без контекст 2. Кучи си изми гумите, Любо. Ей, то скъде хвана, бе. Ей, читър! Уоу! Намери шорткът. Ай! Дай тук е чил. Не знам на къде сме. Кое е на... Аре, бакме! Братме! Оу! Ой! Измихме гумите, ко? Яу! Хоп, као! То няма, бе! Опа! То вика няма смисъл. То реката ще по това... Оп, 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 оп. Да. Аз се пуснах с тебе, напредна го макарах през цялото време. О! Чакай! Ами такова е. Не знам дали сте очаквали друго. Аз очаквах по-кално и се радвам, че не е толкова кално. Просто е водно. Поне е толкова. Да.
Дале. Опи. Уоу! Никой не е карал обаче днеска. Мерси, да. Ево. Майко, той е водолут. Камъните нататък ще са гадни. О! Тук намаля, че тия камъни са тегави. Оп. Ти мислих, че е тук, ама не. Надеждата на Велик. Добре. Видяхте ли го? О! Прескочи ли го, бе? Да. Пак ти уви. Охо! Ей! Филм, бе. Май да. Имам чуш, че скипваме някъде надолу, не е ли тук? Не, напред сме. Напред. Да, аз не помня. Първа шина. И чак. Едва спрях. Мале, едва спрях. Записвам ли? Въй, тия камъни бяха много яки.
Hop hop. Woohoo. Opa. Opi. Está. Oh. Eh. Утку. Whoa. Chill. Whoa. Уа! Бахтикалта. Стига, това знаеш колко е яко е! Това знаеш колко е яко по принцип! Знаеш колко е яко е! Да дам ли отзив за гуми? Държат ли? Уникална работа. Хоп, хоп! Тък му се засиля и тук е сухичко. Тук за суха беше идеално.
Давай, викам с 800. Чай го снимам това, брат. Дайте 2-3 камъка, си направя стъпки, бе. То тук може 2 метра докато да излея. Гледай. Той е като торта става. Наистина. Те носи нога, виж му крака, човек. Виж му крака докъде е затънал. Той му е до там. Не, искам си обувката, мамко! Не! Кланя за езика и си издърпай крака. Добре. Тя е сега, че не помня откъде дойдох. Не, бе, няма да е кално. Малко само. То пече слънце хубаво времето. Леко рохкаво е. Чеш ми обувката, бе, пич. Брат, аз съм Тя прилича на изи маратонка. Йети, брат. Йети. Дай отим по-напред да се изчистим при някакси. Аз не мога хвана грип. Ами аз на Kanye West модела, сигурно. Тевче, отзай, че е пораснала коса малко. Аз викам да слееме там долу и да пушим цигари. Искате ли? Ей, виж какво стана при мен. Я отзад се. Има ли кал? Какво е положението? Я? Малко, Покажи. съвсем малко. Кажи, я. Съвсем леко. Добре. Добре. Почти няма. Мъничко. За цвята е така. Е така. Аз как ще карам кола, бе, бе? Гледай. Няма. Я? Ще ми измисли душата. Как се чувствате? Жоро Игнатов съм, съдебен спор. Супер е. Добре. Имам един въпрос. Ако жената на Жоро Игнатов има проблем с Жоро Игнатов, тя какво прави? Кой вика? Аре, бай Ставри! Напани го то коменциал! Помня, че надолу май. Тук ли почва пътеката или имаме още? Добре, добре. О! Опа! Тя вля в пънчето. Опа! Оп! Пиян призвание. Да, човек.
Аха. Гео. А. Може да забавя, бе. Тия Вики, с кого ги правят тия камери, бе, бат? О! А, да, да. Равен завой. Флат завой, брат. Това беше нирмис срещу с дърво. Чакай! Пак щях да гушна дърво. Never mind. Река Марица е силно, да. Very strong in бетон. Бетон, really. И аз май. Нямам грип на гумите, изобщо не хваща. Изобщо, ама изобщо. То се хлъзга, брат. Как катери дядеча? Тяжело е? При включение някаква по-лека скорост. Бати рокъл.
бахчика, бе. Това някой кара ли го е? Уау. Тък му мислих през реката да мина. Перос. Майко. Опа! Чакай, тук има път. Ай пак. Тих му се хлъзна и аз се изсмех, щях да падна. Искам, докато не слезем до колите, никой да не говори, че може да е по-зле. What the fuck? Да премина. Бъди с мен да премина. Искам да премина! Fuck! Полях се целия. Sorry, дубъл. Мисля, че аляч, целите сме на едни такива пантерини работи. Не. Пантера. Гепард. Какво се води това? Хубаво, че си взех бели чорапи. Виж. Чакай. Пълен филм. Добре. Не, от този начин. Ама кеф е тази дупка, как все едно аз съм направил. Е тази дупка. Е тази дупка. Ай, няма батерия. Спираме.